На практика възможност за вакциниране ще имат потребителите, ползващи кризисната трапезария на БЧК през зимните месеци. За сега са се записали 25 души от общо 60 регистрирани, което е около 42%. Инициативата се осъществява съвместно между РЗИ и Русенския червен кръст, като мястото, където ще се извършват имунизациите, ще бъде определено от хуманитарната организация. Екипа ще бъде на РЗИ, след 8 ще бъдат поставени ваксини на социално слаби, бездомни хора, които трябва да бъдат обгрижени и по този начин да могат да бъдат защитени от заболяването. Това ще бъде извършено с AstraZeneca, естествено по желание на хората. Голямата част, около 42%, се заявили желание за вакциниране от регистрираните хора, които се възползват от социалните услуги. Заради натиска върху болниците, УМБАЛ Канев ще увеличи интензивните легла от 12 на 20. И още стават 50 интензивни в двете, в Медика и в Канев, и още 515 легла вече има. До момента в областта са направени близо 12 000 ваксини, като повторна доза са получили около 2400 души.